Хилядата години. И видях, че слизаше от небето един ангел, който държеше в ръката си ключа на бездната и една голяма верига. Той улови змеят, старовременната змия, която е дявол и сатана, и го върза за 1000 години. Обкръжени от свят, който те унищожиха, сатана и неговите ангели са вързани за 1000 години. Те са затворени на тази тъмна, обезлюдена и опропастена планета. Оставен само с демоните си, сатана може само да чака и размишлява за бъдещето си наказание. На всяка страна той вижда разорени градове, изгорени гори и сухи кости, които са резултат от неговата война срещу небето. Вързан като в една огромна бездънна бездна, без да има кого да изкушава и манипулира, той е напълно опустошен. И видях престоли, и на тия, на които бяха насядали на тях, бе дадено да съдят. И те оживяха и царуваха с Христа 1000 години. Докато сатана е оставен да размишлява за съдбата си, изкупените се наслаждават на неописуемата слава на небето. Всеки един от тях среща своят ангел-хранител, който отговаря на многото им въпроси за живота им на земята. Тогава Бог, чрез един акт на пълно разкриване, ги поканва да участват като съдии в делото на разглеждане животът на изгубените. Сега изкупените имат възможността да видят защо хора, които те са очаквали да видят в небето, не са там. Скритите мисли на изгубените сега са разкрити ясно и завесата сега е отдръпната, разкривайки духовната борба, която се е водила за всяка душа. Дори действията и мотивите на падналите ангели сега се виждат ясно. Сега е, когато откритият и прозрачен характер на Бога се вижда по забележителен начин. Както Павел предсказа в 1 Коринтянам 6:2, светиите ще участват в съда на изгубените. Преди дори един грешник да приеме окончателното си наказание, докладът на живота му е внимателно разгледан от човешки същества, които познават и разбират борбата на планетата Земя. Всички думи и дела на нечестивите са претеглени според Божието Слово. Правотата на тяхната присъда е потвърдена и степента на наказанието им определена. Най-после в краят на 1000 години Исус и изкупените се приготвят за завръщането им на земята. Времето е дошло за сатана, неговите ангели и изгубените да посрещнат окончателните последствия от техните действия. Скоро кротките ще наследят земята, но първо Бог трябва да изпълни последната фаза от неговият съд – да очисти вселената от грях.